Здравейте! Тук при мен е Радостина Ганева, маркетинг и пиар менеджер на Eurogames Technology или по-познати като EGT. Здравейте, Радостина! Здравейте! Не сте участвали от известно време на BG Expo? Така е, от 3 години EGT не е участвала, но затова пък редовно посещаваме изложението всяка година. Тази година решихме вече да се включим. Чудесно! Това е. Радваме се, че отново сте сред нас. Какви са вашите впечатления от тази годишното изложение? Прави ни впечатление, че тази година изложението е много по-голямо. Миналата беше отворена една зала, сега вече са 2. Забелязваме също, че броят на участниците се увеличил и броят естествено на посетителите. Ние отчитаме сериозен интерес към нашите продукти, сериозна посещаемост на щанда ни, основно от България и от Европа. Така че поздравление за тази годишното изложение, което бележи ръст, очевидно. Много ви благодаря за милите думи. Бихте ли ни разказали какво представяте тази година? Кои са новите ви продукти, решения, предложения? Да, EGT има така една сериозна площ от 590 квадрата и сме се постарали на нея да представим всичките си продуктови дивизии, а те са няколко. Слот машините е основната дивизия, имаме различни слот кабинети и мултигейм миксове. Измежду най-популярните в България по света са серия Premier, това са 524 и 24 Upright, определено един бестселър за EGT. Тази година като нов продукт това направление представяме и 527-27 Swan Top Slim. Това е така кабинет, който очакваме да постигне добър успех не само в България, и в чужбина. Втората дивизия е мултиплеерните решения, където показваме терминалът Stork, също популярен в страната и по света. В случая той е в конфигурация от 10 Stork с бинго и живо и автоматично рулетно колело. Към другата дивизия, която е онлайн и мобилните игри, имаме много нови заглавия и общо взето над 70 игри до момента разработени за почитателите на интернет пространството и на този тип игра. И едно ново решение, което предлагаме, това е казино менеджмент системата Spider, която показахме малко по-рано през годината в Румъния и сега за втори път показваме в България. Звучи наистина интересно. Като казахте успешно, каква според вас е формулата на успех така като цяло за една компания? Разбира се, за всяка компания е различно, но според мен това, което движи EGT напред, най-вече е екипът от хора. Ние имаме в България екип от над 1000 души и над 17 офиса по света. Всичкото това са специалисти, които са в различни направления. Някои от тях работят в развойната ни дейност. Това е нещо, което също вярвам, че гарантира успеха на компанията ни, новите ни продуктови разработки и игри. Второто нещо, което смятам като успех, това е качеството на продуктите. EGT има какво да предложи в това отношение. Доказано се конкурираме наистина с утвърдени компании по света и то много успешно. Към това са и съпътстващите ни услуги, като сервис, осигуряване на резервни части, консултация за казината. Общо взето се стремим да предоставим 360 градусови решения, които да удовлетворят всички предпочитания и необходимости на клиентите. Така че това смятам, че също гарантира успеха на EGT. Да, така и безспорно бележите успех. Аз много ви благодаря за това интервю и ви желая успешно представяне на BG Expo. Благодаря и аз за поканата и на вас желая успех. Благодаря ви.